Давай на кучека рътамата лека! Опа! Давай на кучека рътамата лека! Давай на кучека рътамата лека! Опа! Рътамата лека! Давай на кучека рътамата лека! Убих се! Какво става, маняк? Убих се! А? Вашето маняка! Убийте! Маняк, какво правиш? Търкаля се като сунгуарска мечка. Да не търси някаква хартия за суполите да бъдеш тук. Кофата. Къде са обувките? Обувките ли? Ти ги настъпваш. Те са залепнали за туалетната хартия. Бе! Вы танкист! Ебать, маняка! Смятай! Танкист! Сега ще ма рътамата лека. Арестовай! Сега ще ма рътамата. Дай ма на кучак. Маняк май се ударих, не мога да стана. Къде се ударя? Да, Къде се ударя? Дай ръка, маняк. бе, направо не знам какво ми става. Здраво. Да направим мъжко-пана за компанията, но май се убих. Маняк. Панах в драката. Кара, нали не те трябва? Сега свършвам работа, само да се хвана на гъчека. Това последния клип беше най-добрия. За компанията? Не, това клипът май най-добре. За компанията? Другия чехъл май падна в колзета вътре. Козета? Оттам се спъна. Не знам как. Виждане е в дупката. Не бе, там на гъчека. Не, тук не. Няма, тук няма друга. Вътре. Дупката падна. В дупката. И аз ми се стори, че се спънал. Дупка вътре. Ти от дупката се спъна. Ма как разпердушини всичко? Я бръкне вътре, бръкне. Как разпердушини всичко, като такова направи вътре? Има ли нещо вътре? Вътре бръкне. Не е вътре. Излизай навънка, Андия, че гледа по чорапи, сега ще ли вътре ще такова. Къде е там, дай му го. Ела тук, излизай. Видя ли са там? Бащи маняка. Аре, маняк. Виж къде е било. Той са стих. Бе, не знам какво става. Някакви чорапки нямаш ли му, стари? Или тълцуни? Някакви терористи ще са шли. Не се пресняят това за компания. Аз съм кораб, бе, виж. Внимай с таклайма, бе. Да. Това на косъмта в песента най-новата. Ти секси капиварка, поздрав за компанията. Капиварка. Дай му, за компанията. Дай му рътамата лек, бе, обувката ме маняшка, дай му. Вижда рътамата лек, опа, сега са оба, опа, готова, станах маняк. Айде са очуе. Я на препусна. Очуе на чешмата, айде. Дай му на чешмата, за купа на рътамата лек, бе. Дай му на кучека, опа, дай му. Направо не знам какво става. Става агресивен. Аз съм корав, не съм, дай му, нищо му няма, не съм се ударил. Просто накупана да бомбата там, какво беше от баса. Само да се поизмия малко и съм готов. И почвам работа да видиш какво съм маняк. Дай му на ръта ме улегло. Изми с такова, зверова е. Да, на ръта ме е лек. Ръта ме е лек, дай му. За